Здравейте! Вие сте с предаването за образование на БНТ2 Знания БГ. От студиото в Благоевград ще говорим за извънкласните занимания на децата. Позволяват ли на учениците значително да се облечи тяхната домашна самостоятелна работа? Научават ли нова и любопитна информация и използват ли децата научените компетентности и в клас? Това ще разберете, ако станете с нас. Започваме! Урокът. Негово величество урокът. Това е главата, тялото и духът на училището. Така много учени и педагози определят мястото и ролята на урока в училище. Как извънкласните форми на обучение помагат на образователния процес? По темата ще говорим с Катя Митева, преподавател в частен образователен център. Здравейте, госпожо Митева. Здравейте. Как върви при вас в ваш образователен център негово величество урокът? Негово величество урока върви добре, предполагам. Зависи от това в каква възрастова граница са децата. В първи клас върви по един начин, във втори клас по друг начин, в трети клас, четвърти и така нататък, защото ние имаме деца до седми клас. През цялото време се стремим да създадем умения и навици, да разширим знанията на децата. И това, което е най-важно, въображение, защото с днешните дигитални средства децата нямат въображение. Те не могат да си представят много неща, а оттам вече това е проблем за много предмети, знания и така нататък. В първи клас започваме естествено с буквички. Въображението работим с приказки, караме ги да си ги представят. След това да опишат картината, която те са си е представили. Обикновено започваме с малката кибритопътувачка, защото там емоционалното състояние на децата много се променя. Те трябва да си представят как е боса, студено, нали, включваме емпатията. Тогава те трябва да и да нарисуват това положение, тази картина, която е в тяхната глава. Какво помага това? Това ни помага детето да може да представя, да влиза в различни ситуации, в съответните моменти, когато те са необходими. Разширявайки, работейки с това, ние разширяваме техния кръгозор, обясняваме, показваме картинки, работиме с картинките така, да могат децата да си представят визуално нещата, и когато е необходимо в знанията и в учене, те да могат да им помагат. Пример за това е стихотворение. Когато с едно малко дете от първи клас, ние трябва да научим стихотворение, тогава започваме да представим стихотворението в картини. Например, стихотворението Яна до и дядо Кавала, след теб да викна запея. Казваме на детето какво си представяме, Кавал, какво е това, обясняваме, ако не знае. След като надува, има музика, какво произлиза от тази музика и така нататък. Детето картина по картина, след това много бързо научава стихотворението. И по принцип във всички възрастови групи ние научаваме по този начин стихотворенията. Когато детето го изпитва за стихотворение, то не си представя учебника. Дали е първия стих, дали е втория куплет или третия куплет, а то си представя картините. Картина по картина, той си казва без проблем, без напрежение и спокойно. Хем се разработва въображението на детето, хем и знанията са по-стабилни. Това го правим, защото когато трябва да си спомним някакъв спомен, този спомен изликва в нашата глава във вид на картина. Ако искаме подробности, ние започваме в главата да разглеждаме картината и тогава вече изникват всички подробности. Тогава ние извикваме познания, знания или неща, които сме видяли преди месец, два, дори преди година. В този начин запомнени, поднесени знанията на детето, по този начин те са много по-трайни. Свиквайки да се извиква картината, то е спокойно, сигурно и много точно обяснява нещата. Във втори клас също продължаваме по този начин, само че там имаме вече допълнително. Искаме да изведем информация от картина. Какво дава тази картина? Каква информация можем да вземем? Пак давам пример.
показваме едно цвете, Еделвайс. Обясняваме на цветето Еделвайс какво може детето да каже за него. То расте върху скали, значи какъв е корена на покъс, нали, няма дълбоки корени. Цветето е късо, защо е късо? То е ниско, защо е ниско? Защото има вятър, на проветриви места е. Да, но то е мъхесто. Защо е пак мъхесто? Нали, по този начин ние последваме, проследяваме причинно-следствената връзка. Открие ли детето веднъж да проследи тази причинно-следствена връзка, то се справя много добре със знанието. Това също е подготовка и за мисловните карти, които ние правим, както и за текстовите задачи, когато детето трябва да реши. Вие сте ни донесъл такъв пример. Тук да, ще покажем на нашите зрители. Да, защото такава, условието е много задача. Голямо и детето, докато прочете и точно тази математически практикум го правим от втори клас, докато прочете и разбере, условието то забрави, стигне до края, то забрави началото. Но тази информация, която я има в условието, естествено условието е дълго, тази информация трябва да се подреди, тя трябва да се систематизира и най-вече след това да се използва. И ако детето няма въображение да го направи или не може да се сети, ние го караме да рисува. Нека същото да го нагледим. С... Да. Да, ще го нагледим. Нека... Мога ли да прочета една задача? Може, като ни разкажете по какъв начин работите точно с децата. Да, да, това е математическия практикум. Аз чета задачата. В древни времена съобщенията се предавали от вестоносци, които изминавали разстоянията пеш или на коне. Веднъж войводата Момчил поръчал на своя вестоносец да занесе важно съобщение на болярина Дамян. На разсъмване вестоносец се тръгнал с бърз ход, като изминавал 3000 крачки на час. По пътя срещнал конник, който носил вести за войводата Момчил. Оказало се, че конникът тръгнал от двореца на Дамян преди цели 4 часа, точно на разсъване. На какво разстояние от крепостта на войводата Момчил се е случила срещата? Да се има в предвид, че една крачка е стара мярка за дължина, която е приблизително равна на 90 см. Представете ли си толкова това... много информация, първо как я обработва детския ум? Ами той в началото не я обработва. Той не може да се запомни. И в първите дни, не първите дни, то близо цял срок, когато аз започвам да предавам такива задачи, децата се уморяват много бързо. Те не може да възприемат толкова дълго условие. Не могат да го разберат. Затова аз започнах да рисувам. Рисуваме на дъската. Хайде сега да нарисуваме какво се намира. А може ли да го обърнете само намира? Към камерата срещу вас, за да... Така ето... Ли? Само не знам. Ето го камерата. Да, ето. Колегата ще покаже рисунката, която сте направил. Обяснете ни какво точно сте нарисували. Сега какво... значи искам да кажа, че е рисуван от дете. Детенце е нарисувал. Значи това е... Двореца. Двореца на Дамян, на Момчил. Тук е на Дамян. След това от двореца на Момчил, нали, от крепостта на Момчил, се тръгва пеш. Вестоносеца с бърз ход. Ето го вестоносеца. След това тръгва от Дамян, тръгва с кон. Вестоносеца е с кон и те се срещат. Какво е интересното тук, че не се съобщава колко време пътуват. Само казват, че вестоносеца на Дамян е тръгнал и е пътувал до срещата 4 часа. Тръгнал е точно на разсъмване и ако детето е наблюдателно, то трябва да разбере, то трябва да открие, че вестоносеца от Момчил, от крепостта на Момчил, също тръгва в наръсъване. Следователно трябва да направим извода, че те тръгват по едно и също време. И се срещат. Значи пътуват еднакво време. Тъй като се иска пътя на какво разстояние срещата от двореца на Момчил, значи тук трябва да изчислиме пътя, който е изминал вестоносца от Момчил, дето е тръгнал. И защо? И за това е на него дадена скоростта. Това не е скорост. Нали? Не, детето не разбира скорост, защото това е по-малките класове. Но ние казваме сега това е 90 см. Еди колко си за една минута. Те са запознати за един час след това. Запознати с времето. И така стигаме до решението на задачата, което е много леко.
Как по този начин се решава задачата? Аз си признавам, че няма да мога да я реша тази задача. Ами то много трудно се решава по този начин задачата, ако не се обясни. И ако не ги накараш децата да рисуват. Значи още от втори клас ние рисувам. Заседени са толкова дървета, между тях еди колко си. Рисуваме абсолютно всичко, за да може детето да си го представи. В началото правим точно такава рисунка. Имам една друга пак задача. Това е за една принцеса Елза, която имала розов храст. Всеки ден този храст разцъфвали 4 рози. Елза откъсвала 5 рози и до вечерта увяхвали 2 рози. Така на третия ден Елза откъснала последните 5 рози. И за това рисуваме. Сега, несъмнено, това да отнема много време. Аз не ги притеснявам, нито ги карам да правят символика, защото те са малки, още не знаят. В по-големите класове вече те сами създават тази символика, което пък ни помага за географията. В географията, за да можем да разчетеме картата, има символика. Нали? Те трябва да знаят географските знаци, за да можем да разчетем. И оттам вече много лесно да си научи урока по география. Аз предлагам в следващите минути с нашия репортер Деси Малинова да отидем в образователния център и Деси да ни разкаже повече за това как се провеждат занятията там. Деси? Деси, към теб сега. Здравей, Деси! В момента в тази занималния учениците се подготвят за следващия учебен ден, като си пишат домашните. След като си напишат домашните и се подготвят за утрешния ден, ще продължат с занятия по български език и литература. За кои класове и какво ще включват тези занятия, ще ни разкаже повече госпожа Иванова. Здравей! Здравейте! Аз съм госпожа Иванова и водя в момента първи клас. Затова съм подготвила дъската предимно за първи клас. Тук са изработили неща по дейности, по интереси, техни предмети. Те са си ги изработили много старателно и на тях ще направим звуков модел на думичките, като оцветяваме квадратчетата гласни и съгласни, червено и синьо и изписваме в квадратчетата изучените буквички. Как се справят децата? Отлично! Отлично се справят децата. Тук имаме балончета. В тези балончета имаме изучени буквички, но има и неизучени буквички. На изучените буквички трябва да поставим пръвчици и ще ги свържеме към гъбката, която са изработили, а тези, които не са изучавани, на тях няма да слагаме връзчици. Затова наблягаме точно на това да затвърдим материала, който в момента те изучават. А пък по математика, тук съм направила едно ябълково дърво. На това ябълково дърво има задачки, но отдолу има кошничка. Също всичкото това е изработено пак от тях. Отдолу има кошничка, на която има числото 6. И те ще трябва да наберат тези ябълки, чието отговор е 6 и да ги пъкнат в кошничката. Занимателно ли е за децата, така нагледно, образно показано? Много, много, много. Като дългогодишен учител от своята практика, аз съм останала с впечатлението, че нагледно образното мислене на децата въздейства най-добре, най-емоционално и се справят с много голям интерес и с много голямо желание. А всъщност как се справят днешните ученици? Трудно ли им е подготовката извън класната, извън училищната за следващия ден и за следващите часове? Ами как да ви кажа, при мен не им е трудно, защото аз ги занимавам много предимно. Моята специалност е изобразително изкуство. Аз с тях много рисувам, изработваме много предмети и тук и навсякъде изложби за всеки празник правиме. Така че на децата им доставя голямо удоволствие и чакат с голямо нетърпение часовете, в които ще изработваме тези неща. Вчера правиха и гъбките с търлещетата. Търлещетата са били в гората, набрали са си гъбки. От тези срички те ще трябва да направят думички. И така, справят се чудесно. Сега е още по-цветно и още по-красиво, защото есен. Оставям ви да си довършите работата. Да, есента е като магиосница, всичко това, всички го знаеме. Да, доставя голямо удоволствие на децата, защото е изпъстрена с различни цветове и страхотна красота е навън. Благодаря ви. Ние ще продължим и в другата занималния, за да видим как се подготвят и учениците там. По кои предмети ще се подготвят, ще проверим сега. Добър ден! Добър ден! Здравейте, госпожа Зашева, нали? Да. Здравейте. По какво се подготвят вашите деца днес? Каква е организацията на подготовка? В момента имаме час по български език. Разбира се, първо и най-важно е да напишем домашните от училище. След това, ако остане, нали, време, имаме допълнителна работа. В
какво се състои тази допълнителна работа? Виждам, приготвили сте нагледно занимание, занятия или игри са това? Какво са? Това е допълнителна игра, може да се нарече, защото е хем забавна, хем интересна. Даваме на дечицата ето думички, под формата на костенурки в случая, като с разбъркани букви. Само че много деца от децата се затрудняват просто така да разберат коя е правилната думичка. Затова, ето, например, втората думичка хванах. Изрязваме и буквички. Ето, нареждаме ги. Даваме възможност на децата да разберат, да си сметнат коя думичка, къде да отиде, коя буквичка. Ето така. Ето, аз, например, наредих думичката добър в случая. Да, и те се опитват да се справят, така като видят буква по буква, нагледно. Нагледно, защото по-лесно е да го направят нагледно, отколкото ето така да се мъчат с въображение и фантазия. Така ние разработваме тяхното въображение, тяхната фантазия и абсолютно всичко останало. Смисъл, много от децата даже, освен една дума, откриват и втора, и трета, и така надписваме и надграждаме тяхното образование и така нататък. Това означава, че те, освен че им е интересно, развиват и своето въображение, разбира и въобще и умствените способности. Абсолютно, да. Това е нашата цел. Това е една от нашите цели. Освен да си научат уроците, да се справят по-добре с домашните, да надграждаме, да затвърдяваме знания и... А как ви идват идеите? Откъде ви раждат тези идеи, за да измислите всеки път различни занимания и различни игри, които да ги занимавате? Ами стараем се, така да кажа. Смесени сме професионалисти в работата си и обичаме всичко да е както трябва. Благодаря ви. Да продължите с подготовката, както за следващия ден, така и с тези извънкласни игри, които ще направите. Ще попитам сега и господин Василев, който също преподава. На кои ученици преподавате вие? Кой клас? Здравейте. Аз преподавам от 2 до 7 клас на ученици по разказвателни предмети. Стараем се максимално да опростим уроците. Да. Така че да бъдат на разбираем език? Да, така че да бъдат на разбираем език. Рисуваме ги често, правим схеми, различни схеми. За всеки вид урок си има схемичка подходяща за него. Например, по история правим схеми за причинно-следствени връзки. Това как едно събитие е причината, поради която се е случило, следствията от него. Правим и най-обикновени мисловни карти, които свързват урока логически и така детето по-лесно зрително запаметява, ума му запаметява урока, който после трябва да се пресъздаде. Така че във всички случаи им помагате, когато имат нужда, както и от помощ, така и от съдействие? Да, помагаме им, пишем си домашните. Но те си ги пишат сами? Те си ги пишат сами, да. Стремим се да разбираме нещата, не само да ги заучаваме. Това беше много добре оказано. Благодаря ви. Както трябва да бъде учене с разбиране и да се подготвят за следващия ден. Учениците ще ги оставим сега в занималната, за да не им пречим повече. Това е от тук. Споменахте преди броени минути за символиката на географията и общите пресечни точки, които търсите между отделните предмети. Освен математика, география, какво още можем да наредим в тази редичка? Ами в тази редичка можем да наредим абсолютно всичко, защото навсякъде се иска причинно-следствената връзка. Задачата, както я прочетах, с толкова много информация, помага и в историята. Нали, биологията, химията, физиката. Как ще започнем да учим урока, така че да ни е приятно? Всички деца ги запознаваме с стратегията за учене. В всички учебници има картинки. Започваме с картинката. Казваме урока, името на урока. Например, някакъв урок. Да кажем, електричество. И започваме да разглеждаме картинките. Това за какво е, това за какво ще ни послужи, това виждали ли сте го, не сте ли го виждали. По този начин насочваме децата към информацията, която я има в урок. Разглеждайки първа, втора точка, трета точка, нали, се прави един скелет на урока, в който вече ние знаем каква информация ще търсим и какви отговори на какви въпроси трябва да намерим отговора.
т.е. картинките в момента. След това виждаме кои са ключовите думи, какво те говорят, какво около тях знаем и по този начин правим скелета на урок. След това виждаме кои са причините, след това следствията и урока е готов. След като научи по този начин урок, отговаряме на въпросите задължително, пише си домашното, ако има някакво домашно, и започваме да го разтълкуваме пак урока, защото детето, след като си напише домашното или приключи урока, той е със съзнанието, че си е научил и всичко знае. Тогава започваме разни моменти от урока да питаме и да ги изясняваме. Защото в първия момент детето го учи и малко по периферията, не толкова задълбочено. Целта е да се запознае с новите понятия, колкото може информация да залепи към тези нови понятия и да ги запомни. След това вече да ги разбере естествено, да ги запомни. След това вече, след като измине време и си напише домашното, т.е. обикновено в тетрадките, учебните тетрадки напишеме, тогава вече детето се е успокоило. Когато се успокоил, започваме да задаваме въпроси и децата ни казват, това е объркване, но наистина правим такова объркване, даже някой път казвам, ти си готов. Не, не, още не съм объркван. При това объркване и се изясняват неточностите и проверяваме точно детето, кое не му е ясно, за да обясним. И по този начин се учат по разказвателните предмети. По български език също това въображение, какво трябва да запомним, коя е темата, кои са главните герои, каква е причината, защо този постъпва така. Тоест причинно-следствената връзка е навсякъде. От вашите думи, това, което разказвате, всичко изглежда много лесно. Но преди да видите плодовете от вашия труд, от вашия наистина упорит труд, колко време минава? Може би година или по-малко срок? Говоря за учебна година. Минимум година, за да може детето да реализира тези знания. Има деца, които трупа знания и трябва да бъде да измине доста голям период от време, за да може то да ги покаже. Има деца, които са с малко по-повърхно мислене, то веднага казва. Да, това е така, разбрало, недоразбрало, нали? Тогава вече ние разбираме, че познанията не са съвсем задълбочени. Децата, които мислят по-задълбочено, по-надълбоко, значи те са по-бавни, повече въпроси задават. Но когато се изясни нещо, тогава вече няма забравяне, разбира всичко, може да го приложи в различните, по различни предмети. Защото някой път казва, ама това сме го учили по еди какво си. Ама спомняте ли си това еди какво си? Нали? Учихме по география или по човек и природи, така нататък. Тогава може да го използва. Ние знаем, че знанието без действие е нищо. А освен чисто практическите знания и умения, които се освояват в учебен час, децата интересуват ли се върху това какво се случва в света, какво се случва около тях, в семейството? Говорите ли и за други неща, освен чисто от обучението? Разбира се, че говориме. Значи, когато искаме да предадем нещо, да кажем по история или нещо, по някакъв друг предмет, обикновено искаме, намираме любопитни факти или някаква интересна случка, или някаква легенда. И около тази легенда събуждаме любопитството на детето. Като се събуди любопитството на детето, нали, активираме го, тогава започваме да предаваме. Значи тези неща, които ги правим, ние не ги правим само в часа. Те се правят ежедневно. Както си играят децата, и аз казвам, искате ли да ви дам една задача, която е за цяла седмица. И ви започвам да дам една задача, която е вид на приказка, която включвам вече нови елементи. За пустиня. Нали? Имал един цар, той имал много красива дъщеря, искал да я ожени, но не можел да избере подходящ принц. Затова казал, че ще ожени дъщеря си за този принц, който изпълни едно негово условие. Условието е принцът да отземе храна за 3 дни и да премине пустинята, която се минава за 4 дни. Храна и вода се взима за 3 дни, много принцове не успяли, други се отказали, трети загинали, само един успял, как е успял. Тук обаче трябва да дадем и информация за пустинята. Не всички знаят. Ако са по-големи деца, но аз говоря за по-малките деца.
И наша тенденция е да взимаме деца от първи клас, за да можем да оформим тяхното мислене, техните умения и навици, така че като станат 5, 6 и 7 клас, те да могат да работят почти сами. След 7 клас децата вече работят сами. И така, следващото, другото, което правим, правим игри, в които казваме любопитни факти, нещо интересно, например, има ли пустини в България, имало ли е. Намираме такива теми, за които да се говори. Другото, което използваме, за да надграждаме и информацията, нали, и познанията на децата, и за да можем да ги мотивираме да учат, което е най-важното, детето да има мотивация и ученето да не е нещо задължително, а да е нещо приятно. Разбираме, разговаряме с детето и разбираме от какво се интересува. В този начин разбрах едно момче, което беше втори клас, че се интересува от футбол страшно много. Даже не искаше да идва на занимание, защото губил тренировки. И ние направихме, казвам, кой футболист е любим. И той каза, че е Роналдо. И аз му казах да направи, да напише нещо за Роналдо. Един проект да направи. Детето намери книжка и започна да разказва, да написа. Няколко пъти преработва снимки. Което беше интересното, че той там говореше, за, че той е в роден остров Мадейра, че той е вулканичен остров. Откъдето вече децата, като зададаха въпроса, ние започваме да обясняваме как се образувал този вулканичен остров, какво е остров и така нататък. Тоест, знанието е навсякъде около нас. Абсолютно навсякъде. Искам да ви попитам, какви цели си е поставил вашия учителски колектив? Нашия учителски колектив си е поставил за цел да направим една много добра школа, която да дава една много стабилна основа, която да бъде полезна с не добро, а с практично, с полезно знание, полезни умения и навици на децата, които ще им ползват бъдеще. Само с едно изречение на финала за вас, ситуацията, в която се намираме в момента с COVID-19, проблем ли е? Да. Проблем е за големите деца, не, но за малките е проблем. Намирате, сигурна съм, че намирате начини да се справите. Ами намираме начин, да. По телефона се чуваме, даваме на родителите допълнителната работа. Значи при нас винаги има допълнителна работа, която разширява знанията на децата. И раздаваме на родителите допълнителната работа. Детето трябва да я прави само и след това намираме начин. Те ни донасят, проверяваме, виждаме какво трябва да правим. Или по телефона, или след като дойде вече, говорим, обясняваме. И мъчим се, обаче не се отказвам. Благодаря ви много за това участие, госпожо Митева. Бяхте изключително интересна. Пожелавам ви успех. Надявам се, благодаря. Така съвършваме предаването Знание БГ от студиото в Благоевград. Останете с програмата на БНТ2. Приятен ден!